Ако сте следили тези 30 гейминг дни във Facebook страничката ми, то за вас не е тайна, че action-adventure игрите са може би най-любимият ми жанр. И това се дължи на факта, че всяка една action-adventure игра е различна от предишната и може да изглежда по различен начин, като пример за това са игри като GTA и Mafia, които коренно се различават от игри от същия жанр, като Uncharted и Prince of Persia, например. Но днес сме се събрали по друг повод. И този повод е да си говорим за една по-сенчаста игра от този жанр. Както вече сте се досетили, аз съм вашият любим non-playable character Рошев и гост в днешното ми гейм ревю е Shadow of the Tomb Raider. Shadow of the Tomb Raider е, както вече споменахме, action-adventure игра от трето лице и е създадена от Eidos Montreal в съвместно с Crystal Dynamics и достигнала до екраните ни благодарение на Square Enix. Тя продължава историята на предишната игра от 2015 година, носеща името Rise of the Tomb Raider, и това я прави 12-та главна игра от серията Tomb Raider. Играта излезе в цял свят на 14 септември 2018 година. Действието в играта се развива малко след събитията, случили се в Rise of the Tomb Raider. Историята следва любимата на малки и големи Лара Крофт, докато тя рискува живота си, преминавайки през Мезамерика и Южна Америка до легендарният град Пейтити, биейки се с паравоенната организация Trinity и състезавайки се да спре майският апокалипсис, който сама е отприщила. В Shadow of the Tomb Raider, Лара трябва да се движи из огромната природа и да се сражава с въоръжени до зъби врагове, както и да се прокрадва тихомълком, докато разучава полуотвореният свят. Разработката на играта започва през 2015 година, веднага след приключването на предшественика си, и продължава цели 3 години до юли 2018. Shadow of the Tomb Raider е създаден да завърши приключенията на Лара, което започна в ребута на франчайза през 2013 година, като ключов момент на играта е навлизането както в околната среда и обкръжаващите я джунгли, така и в самата персона Лара. Самата обстановка в играта е базирана на древните майски и ацтекски митологии, като създателите са се консултирали с ужасно много историци, за да създадат архитектурата и хората на Пайтити. Геймплеят за сметка на това е бил нагласен спрямо желанията както на феновете, така и желанията на Eidos Montreal. Та ето ни тук, малко повече от месец след излизането на играта, и въпросът стои: оправда ли Shadow of the Tomb Raider очакванията на играчите по цял свят? Отговорът тук е да. Според ревюта и критиците поне. Единственият заложен минус от страна на критиците е, че играта не е предложила никакъв нов и иновативен геймплей, който след време се усеща като застоял и с липса на иновация. Аз обаче не усетих това. Всъщност, атмосферата в Shadow of the Tomb Raider ми се стори ужасно приятна и с интереси разцъках. Макар геймплея да ми напомни ужасно много на Uncharted серията, определено може да се усети вкуса на различното от страна на Eidos и Crystal Dynamics. Колкото до геймплей механика, в играта не е вкарано нищо кой знае колко революционно. Единственото излишно сложно и комплексно нещо ми се стори дървото за скилове, което според мен можеше да остане от предишните игри, вместо да се вкарват допълнително прекалено сложни елементи от него. Друго, което ми се искаше и сякаш би било най-логично да се направи, тъй като трите игри са на практика една история, нямаше да е лошо скиловете, научени в предишните игри, просто да се прехвърлят в тази. Практика, която малко или много е имплементирана в други игри, особено такива, които са user choice driven. Пример за това е Life is Strange 2, която в самото начало те пита какви са ти били изборите в предишната игра и спрямо това ти пуска историята към новата, в зависимост от избора, който си направил в първата част. Това са единствените забележки, които бих отправил към девелопърите и самата игра. Оставяйки тях на страна, останах повече от приятно изненадан от играта и развитието на историята и смело мога да кажа, че е една от игрите, които спокойно можете да изиграете на един дъх. Красивата околна среда и добре направените гробници пък ще ви държат очите заети и ще въздишите по прекрасните гледки с часове. Един от може би най-добрите фичери, вкарвани в игра, е опцията за Picture Mode, който има толкова богата гама от настройки, филтри и опции за нагласене, че само за да направите една снимка, точно както вие искате, може да ви отнеме дори и час. Казвайки всичко това, мисля точно тук да сложа последната точка и да ви задам въпросите. Играхте ли вече Shadow of the Tomb Raider? Ако сте играли, харесва ли ви? Ако не сте играли, мислите ли да й дадете шанс? Искам да благодаря на приятелите ми от Kinguin за любезно предоставеното ми копия на играта. Можете да закупите играта от сайта или като цъкнете на линка в описанието под клипа. Като използвате ли промокод Рошев, ще получите отстъпка, която после може да изхарчите за някои от тоновете игри в библиотеката на Kinguin. Ако пък искате да ме подкрепите директно, може да го направите чрез моят Patreon, линк за който също ще намерите в описанието. Толкова за сега от мен. Аз бях Рошев и ви казвам чао и до следващия път.